HD София TV и днес ще посетим църквата Ротонда Свети Георги. Старият и най-добре запазен архитектурен паметник от римско време в София е църквата Ротонда Свети Георги. Построена е в началото на 4 век по времето на римския император Константин Велики и разцвета на античния град Сердика. Вътрешния двор на президентството, само на метри от останките на античната крепост Сердика. Представлява цилиндрична куполна постройка, широчината е около 9 метра в диаметър, а височината около 14 метра. Олтарното помещение е квадратно, има 4 симетрично разположени ниши, а главният вход е на западната страна. Е била използвана за обществени нужди. След признаването на християнството за позволена религия в Римската империя, ротондата се превръща в баптистерии, заради множеството покръствания, които последвали разрешаването на тази религия. На император Юстиниан Велики, ротондата е превърната в църква. Тогава е направено и първото зографисване. Счита се, че от тогава носи и името на свети великомъченик Георги, пострадал заради вярата си в Мала Азия през 3 век при император Диоклециан. По време на султан Селим I, ротондата Свети Георги е превърната в джамия с име Гюл Джамази. Християнските стенописи били заличени с бяла мазилка и на тяхно място били изрисувани растителни мотиви. Освобождение
строението, през 1878 година ротондата запустяла, а след смъртта на княз Александър Батенберг е превърната във временен мавзолей. През 1915 година започва реставрирането й. Днес храмът е действащ и в него се извършват ежедневни служби на църковно-славянски, песнопенията се изпълняват на източно-църковно пеене, по-известно и като византийска музика. Приключва нашата визита на ротондата Свети Георги. Очаквайте още интересни материали, свързани с културно-историческото наследство на България.